Какво да правя? И там съм запомнил. Там е един от тях, един мълча, така и слушаме. А той два пъти ме плаши. Значи и втори път ме вика, пак ме заплаши. И да мълча, мълча и каже, виж какво, наистина не ги пусти. Не го пускайте записа сега. Но сме научили, вика, нещо изключително важно. Него го е страх от записа. И сега... И после пък излезе, че той взе страх от досиетата. От досиетата. Но вика, сме научили нещо изключително важно, че това ще стане. И хубаво... Мина се време и аз описах горе-долу тая случка в една дебела книга, така аз съм направил голямата промяна, някой от вас може и да е виждал. Вътре описвам, така, без да споменавам имена, но Петър му е много име и заплахата с досието и така. Книгата е прочита Сава Джендов, който беше шеф на охрана. Генерал Сава Джендов. Валкирия, прочита я и ме вика. Това е вече 96-та година. Вика. Вика, Петър е много недоволен от това, дето, защото аз на едно место пиша, че прякора му бил Пежо Дамаджан. И вика, много го е яд, дето си написал това, Пежо Дамаджан. За другото, вика, не ти се сър. Рекох, аз съм написал, вика му вече си личи, че са симпатия. Аз наистина имах симпатия към него. Просто човешка симпатия. Но вика, той те е излъгал тебе. И при него, вика, имаше само две досиета. И вика, едното беше на Тренчев, а другото каза едно име. Това няма значение. И сега, и вика, това вика беше, това вика беха двете досиета, които има. Той вика, при него нямаше други досиета. Що те е лъгал, че на целия координационен съвет има досиета? Той знаеш от това. И сега, това е, нали, аз сега споменавам за пръв път името на Тренчев, свързан с досиече и с пожара и с всичко друго. Но след като видях, разбира се, филма, реших, че името не може да бъде спестено и не бива да бъде спестено. Защото той свърши маса безобразие после. Той разби себе си. 91-а година той беше водач. Той беше този, който разби себе си. 91-а година. Така, нали? Не беше един. Не, става дума, че той имаше достатъчно... Да, има и други работи, които не искам сега да ги говорим. Аз мисля, че ще човек. Може да дам въпрос да дам? Никой не ще да дам. Нико! Ти да събира пари, за къде си? Не, не сме. Да поеме. Не ме те да приказвам. Два пъти го записвам. Да, просто го помня така. Помнеш ли късетата с резултатите, записвам ми, два пъти като нас пъдеш. И третия път, като я пуснах, не го питах. Не, не, не. Аз с касетката, Петко даже и не подозирах каква е работата, може би. Не, не, аз не можех да контролирам, да ви контролирам между двата тура. Цялата работа. Мина първия тур и аз вече загубих контрол. А преди това, нали, до първия тур, аз викам, а, стойте сега, не дейте това. Папазов го вика и го държах за яката и викам, няма да пускаш касетата. Обаче като излезаха резултатите от първия тур, никаква власт, никой не ме пакари за чернива слива, както вика. Там беше малко по-друго, не? Още преди това, това се предаваш от уста на уста, което в някакъв мисъл е по-голяма сила. Там всъщност главният принос е на багенщина. Но спрямете канала, когато го пуснете по мен... Пускането на танковата касета е главният принос е на багенщина. А, ето е за мен. Какво значи? Казал да или казал не? Не, не, не. Сега да вечерта и а, дето пуснаха... Предизборното студио на СДС се състоеше от киначи.
всякакви киначи. Да. Евгений беше снял този запис, обаче ние всъщност не знаехме какво може да произтече. И